Искам да кажете, нали, Ваня каза думата кринч, ето тя. Искам да кажете по един кринч жест, който мъж е направил към вас, няма значение дали е във връзка или докато ви заребсваля. Да. Някаква история да кажа. Някакъв кринч жест, който... Кринч като... какво беше? Не лепо такова. Да, кара да се чувстваш, да, да се чувстваш неловко, да. Той прави жест към вас, в който в неговите очи е готин, а пък на вас ви става неловко. What the fuck? Аз за нас се сещам, ако момичето. Ами, да, е започнало тук направо. Айде, Ванчето, че аз го обмислям още. Какво? Обмислям го. А, добре, добре. Хубаво, дай Ванчето да започне, вие си ги мислете. Да, просто има вече готова история. Ами... тогава бях на 16 или 17, бях още действена и с гаджето ми не бяхме правили съответно секси. Той ми подарява анален пръстен. What? И аз бях като... Именно! Той е по-голяма от тебе? What the fuck? Ми, 2 години по-голяма. Ама не, то няма значение възрастта, човече. Смисъл, има и много опит. Това имам предвид. Откъде му хрумна тази глупост? Не мога да ти кажа. Да. Не се коментираше много това. Бях просто като... А той знаеш ли какво ти подаря? Това си го вземи и си го... Знаеш ли какво ти подаря? Дали е мислил, че ти подаря? Да, той може да не знае какво е. Така че да, това беше наистина много awkward. И ти какво му викаш? Я кажи. Просто да си го вземе, че не е познал на кого го подарява това нещо. Иска с него. Аз като цяло, като бях тинейджърка, не се занимавах с гаджета. Беше ми waste of time. Yeah. Загуба, браво, yes. Не ме кефиш верно е, това нещо. И верно е кринч. Имала съм 3 гаджета, докато съм била тинейджърка, и то само защото съм си казвала в някакви периоди, примерно някой проявява интерес към мен, и аз съм си казвала, ов, добре, може да пробвам. И просто си късам нервите и си губя времето, някакви кафенца безмислени, което ми беше наистина много досадно. И просто след 1, 2, 3 седмици казвах, не, не мога повече, чао. Добре, дай малко сега на този пръстен, че ми стане интересно. Той е на 18 и си на 16, нали така? Той е имал ли много бройки преди това? Откъде да знам? Най-вероятно според мен е нямал. Ами, възможно е. Не, в смисъл, виж, ние още бяхме наистина секс в началото на тази връзка и тя не просъществува дълго. Нямам идея. Имам чувство, че не е знал какво ти подаря. Така си го представям. Не, не, знаеше какво ми подарява. Със сигурност. В смисъл, той искаше да правим секс. Може да, да, ама, нали ти подарява анален пръстен. Знаеше какво ми подарява. Искаше по някакъв начин да ме подстрекае. Смисъл, бе, си била в цикъл и да искала да прави секс, да знам. Точно тогава за първи път. Странно е цялото нещо. А той знае ли е, че тогава си била все още девствена? Разбира се. Интересно. А, да не би да е искал да те запази девствена, въпреки. Това е един начин, един подход, точно така. Не знам, просто да, това беше много нелеп подарък. Мъж мечта, аз ще ти запазя девствена. Добре. Добре. Аз се сетих обаче малко по-крипарско, отколкото крин. Давай. Бяхме в един клас в гимназията. Да. Не знам как гори, се чува. Бяхме в един клас в гимназията и за него беше много романтично да ме преследва и да ме причаква в полунощ, примерно, след моите тренировки пред нас. Не ме пускаше да се качвам догоре. Подаряваше ми гривни от Пандора, от не знам си къде. Щял да говори с треньора, да не съм била ходила на тренировки, само за да може да се видим. И това за него беше много романтично. Но, примерно за мен беше адски крипарско и много кринч. Да, в смисъл и моментите, самите моменти, когато ми подаряваше тези неща и с влюбените си очи, когато ми го говореше, аз просто вътрешно умирах от смях. И не го допусках като нещо сериозно, докато той беше абсолютно сериозен. Беше напълно сериозен, очакваше, той ми го е казвал, че иска семейство, деца. И вие бяхте ли заедно? Да, защото ще питам, има ли сте нещо? Не, той те е свалял по този начин. Той ме е свалял по такъв начин. Сумкали ли сте са? Не, нищо. И той ми говореше как иска деца и ме причакваше пред нас и ми подаряваше такива подаръчета и това цялото нещо беше... Не знам, като омагьосан кръг за него и той беше изпаднал в много така тежка депресия. При майка си я ходеше да си говори с нея, тя да говори с мене и беше от тези много... как да ви го обясня?
не искам да обиждам човека, ако случайно го гледа, предполагам няма да го гледа, но да, просто да се научи урока за тази ситуация. Аз само си представям майка му тогава, какви съвети му е давала. Тя много ме харесваше. Ние сме се виждали веднъж, обаче тя много ме харесваше и... Тя е викала, покажи, покажи всичко, на какво си способен за нея, покажи, че ери си какво, купи това, онова. Да, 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 не знам дали тя му е давала такива съвети, но и на Свети Валентина и сега, както нали, наближава тък математично, беше оставил цветя пред нас, защото ми се беше ядосал час, не съм се била прибрала на време. И ме преследваше с някаква кола, от където бях, ме беше проследил, да. И когато се прибрах, само ми написа, нали, заповядай, без нищо. И аз, нали, what the fuck? И тогава видях този букет и абсолютно всичко, каквото се е случило, разбрах по принцип от друг човек. И така, да, много дълга история, но да, да, да. Аз бих се притеснила. Беше само заради това, че вие не сте заедно и че той... Да. Колко време продължава това нещо? О, беше няколко месеца. Няколко месеца. И как успя да се той, отървеш? Той спава в хода ми, не знам дали ви споменах. Това, да, това май трябваше да започва. Имаше един, където и спава в хода. Това сте бил по Шарли или... Не, не. Искам да покажи, винаги ще съм до теб. Няма да напусна. Много ми е интересно. Никога няма да ще на нещо, защото тя слуша. Имаш ли някакво обяснение за това? Аз имам същата история, какво ви се подобна. Добре, ще стигнем, ще стигнем, ще стигнем. Добре, добре, значи това е доста... Да не е бил един и същи човек. Ти представяш? Но не. Бруталната грешка, която е направил, че те обсипва с супер много внимание, преди още дори да сте заедно, а моето мнение е, че дори като сте заедно, пак не трябва да давате толкова внимание. Е, особено в ден днешното, така. Но това се е точно simp behavior, да даваш толкова много, без нищо да получаваш обратно, разбира се, че отблъснеш. Това отвъд simp behavior, това направо е психопатщина. Да, психопатщина. Да. Ами да, защото много интересен момент беше, в който тя каза, че той се е ядосал, че не се е прибрала на време. Тоест, това не е само едно такова безвъзмезно даване, нали, просто защото... В неговата глава, те са дали. А там отвътре се случва нещо по-различно. Представете ми се, ако стигнат до секс, по някакво време той може да реши, ще умрем заедно. Да, да, да. Ромео и Джулиета, тако. Между другото, аз съм имала нещо подобно с това да ми държат сметка. Ваня, ти нали си казва твоята история? Добре, си. Не, вече втора кранча стара да разказва. Да, кажи. Ние с една лесбийка, тя толкова много си ме беше харесала и ме преследваше в университета и пак така ме причакваше от време на време и ми пишеше супер много в един момент. Просто наистина, аз съм, нали, мила, тактична, любезна. От един момент татка просто влязах в другия режим и казах, престани ли да си пуснала езич по някакво време. Никакво езиче, нямала съм никакъв контакт с това момиче. И проблема беше точно това, че тя ми държеше сметка, ма ти, защо не ми отговаряш толкова време, ма ти, защо не беше в университета днес? И... Да, коя си... В главата на тези хора се случват нещо коренно различно от това, което ние сме. Ама то е много, то е много парадоксално, защото нали, ние по принцип жените, когато си говорим и така нататък, в фантазията ни... мъжа, който наистина много ни привлича, много харесваме, ние искаме той да е активен. Ние си го представяме как уж точно този мъж, който нас ни привлича, прави тези неща, обаче факт е, че мъжете, които правят тези неща за нас, не ги харесваме. Ние даже до точно... Това е много парадоксално, защото... 100% го каза точно както го кажа, защото много жени говорят... какво искат да видят и после като им се случи, реално това ги отблъсква. И аз затова казвам, никога не слушайте една жена какво говори. Винаги гледайте как действа. Напротив, никога. Не съм съгласна. Щото си жена и може да си говориш каквото си искаш. Идеята е, че това как тя говори и как действа, корено различни неща, ако ти си адекватен мъж, никога не гледай тя какво говори, гледай как действа. Това е показател за тя реално какво я привлича и как ще действа тя спрямо нещата, които ти правиш за нея.